изпълнение. 1-0 Зарда с гола на Димитър Велковски в 8-та минута. Велковски тези неща определено ги може и го доказа още веднъж. 2-0 Зарда в общия резултат от двата мача. Перфектен старт за кърджалийци. Изключително попадение на Димитър Велковски. Какво изпълнение само! Да му се насладим още веднъж. Красота! Бомбата избухна директно във вратата. След като бе запратена там от левия крак на Димитър Велковски. Видяхме някои подобни опити от Димитър Велковски и в двубоя в Литва. Тогава беше близо, но тук беше просто перфектен.